Great success. Ще проведем днес basic wireframing, което ще е демонстрация на предния семинар, който имахме на 18 май, тъй като не успях да направя демонстрацията поради технически проблеми. Така, ще ви дам още една минутка за някой, който е закъснял. Така. Може би сте погледнали информация за мен или предния път, ако сте се включили в семинара, знаете. В момента се живея в Дания и тук работя по-часово с различни компании, като предлагам различни услуги. Не знам защо. Brightness-а ми играе. се занимавам с микс между UX, graphic design и също Photoshop и retouching. Просто спри. Така. Предния път говорихме за разликите между UX дизайн, UI дизайн и Product Designer, като всички те са доста свързани, имат доста близки изходни things, са доста сходни и различните вече, за различните позиции вече имат различни requirements. Така, нямам време в момента да се занимавам с теб, така че моля те, оправи се. Понякога да имаш смарт, че не е много convenient. Така, ще говоря и ще ви направя демонстрацията, като мисля да отнеме около 30 минути, 40. Така че ако имате някакви въпроси, след това ще влезнем в слайдо и ще отговарям на тях. Искам да отделя поне 15-20 минути за тях. Със сигурност няма да е повече от един час демонстрацията, тъй като за basic неща няма много какво да ви покажа, тъй като програмите са прости. Ще ви покажа на Figma и на HD, Adobe HD, тъй като те са най-търсените програми за UX, UI или за Product Designer, като най-често може да видите Figma, ако случайно сте отваряли някакви обяви да сте ресърчвали или сте вече кандидатствали. Така, ще започнем първо с Figma, като за да се научите на някаква програма, аз съм много рядко, честно да ви кажа, съм чела специално за програмата, най-вече просто започвам да работя и да изучавам. Така че според мен това е най-хубавия вариант, за да видите в реално време как как всичките tools работят. В момента подготвила съм си скриншот от Instagram, може да от всякакъв ап, който искате. И ви съветвам първо да започнете с апликация на телефона, защото за уебсайт, ако направите скриншот, може би в следващия, примерно ако направите 1-2 скриншота, ги рекриейтнете и след това да направите уебсайт, защото изискват много повече бутони, изискват много повече детайли има в тях и отнемат много повече време. Така че направете си един скриншот, не сега, когато решите да изучавате програмата и да работите с нея. Така, аз имам този скриншот. Моят телефон е по принцип iPhone 11 Pro. Като отидете тук в тулбара, от тук има Radiance Tools, които са за, виждате, frames и имате различни, нали, вече телефони, таблети, десктоп, каквото подготвено вече от апликацията. Не виждам 11 Pro, така че ще натисна просто 13 Pro Max, което е не Max, извинявам се.
11 Pro, ето това мисля, че са същите параметри. Слагам си го доста близо до вече оригиналното. Ако се чудите защо има други фреймове, просто съм си направила малко улеснение, евентуално ако не се уложи във времето, за да ви покажа повече неща. Така, имаме този blank sheet, който са същите параметри, както е скриншота тук. И вече като за бигинър ви съветвам или да си направите скетчинг, може да си направите на лист или да го направите в апликацията, или да направите като мапинг, което да изглежда нещо от този сорт. Да нямате никакви, като игнорираме тези, да нямате никакви думи или числа, да са просто самите бутони да са направени или линиите, всичко да е в някакъв сив неутрален цвят и след това да запълвате самите пространства, които сте направили. Самите, да, както виждате. По този начин ще се ориентирате към колко различни тула или има в една апликация, дори в един прост скриншот. Така. В момента работя с Wacom таблет Intuos. Съвсем прост вариант е, не е нещо много специфично, просто ми е малко по-лесно да работя с него. И така. Имаме тук са всички toolbars. В това имаме всичките. Wow. Rectangles, lines и абсолютно в момента не ми хрумват някои думи, така че ми извинете. И след това може с не точно просто да направите rectangle, например за тази стрелка, която е за връщане назад. Ако искате да сте малко по-точни, вече може да я нарисувате върху самия скриншот. И да направите точните параметри. След това много по-лесно ще може да я замените. Ако сте на Apple, мисля, че и на Windows е същото. Ако задържите Shift, самата фигура няма да мърда нагоре или надолу, ами ще е точно на позицията, на която е стрелката. И след това просто пускате в Shift и бутона, може да разберете точната локация, като вече знаеме хоризонтално къде точно се намира, вертикално къде точно се намира, но не знаеме точно колко хоризонтално е тук. Най-добре е да си нарисувате още един rectangle, като гледате да е от началото. От началото на самата страница до началото на стрелката. И може да видите тук е 14. И след това, тук като отидете, почти сме го оцелили, е 14. И това е точната позиция. След това, това може да си го махнете, не ви трябва. И така за абсолютно всеки един елемент и знам, че това изглежда като доста работа, но като бигинър ще ви е най-удобно просто за да анализирате всичките фигури, къде е и думи, къде е какво отива. Само искам да видя как се дела с времето. Вече другия вариант, ако не искате изобщо да го правите това, но аз ви съветвам да направите мапинг, което би трябвало да изглежда ето така. И след това вече да замените самите елементи. Дори тук не съм го направила точно. Да замените самите елементи с икони или с снимките, които или с думите. Както виждате, имаме няколко, не са много.
е хубав вариант. Дори това само да го оставите да ви е като първото упражнение, пак е добре. А друго, което може да направите, е вече ако работите с определен бранд, който е Instagram, определена апликация, те имат специфичен фонт. Така че това може да го видите в Google. Аз видях, че фонта е Proxima Nova. И това е един от минусите. В Figma нямате абсолютно всички фонтове. Може да, евентуално да изтеглите фонтовете. Взех от тулбара тук, което е T, което отговаря за текст и пиша с главни букви. User 1, 2, 3. Оп, окей. 2, 3, 6, 7, 8, 9. След това, най-близкото, което открих до този фонт в Figma е Inter. И вече може да видите, че тази на оригинала е отдебелено, което аз, разбира се, съм си го редактирала. Но и с стрелката, ако го наложите точно върху надписа ви, може да видите как е спрямо големина и евентуално да го намалите. Като имате предвид, че този фонт не е същия, така че е възможно да има разлики, гледайте примерно първата буква да е една и съща. И пак, хубавото на това е, че е в средата, така че няма нужда да погледнете точните параметри. И вече с Shift държим, за да не мърда нагоре-надолу, както виждате, се опитвам, но няма как да се премести. И ви се показа тази червена линия, която означава, че текста ви е в средата. Страхотно. Това става, когато не задържите Shift до край. Така, затова първо пускате мишката и след това Shift. И за абсолютно всеки един елемент правите това. Като вече за тези, които са фигури, в Figma има в Community икони, което може да го намерите Back to Files, Explore Community и тук да напишете вече Icons. И аз мисля, че съм изтеглила това, тъй като ми е активно. Доста от тях са free, не трябва да плащате абсолютно нищо и може да ги използвате съвсем свободно за проектите си. Вече се връщам тук и да. Добре, изтеглила съм абсолютно различно от това, което казах, но тук като влизаме в нали, Cover, имахме и натиснах Every Icon и вече търсите различните икони, които ви трябват. Както в Instagram имаме това сърчицето за лайк, имаме за оставяне на коментари, за споделяне. Понякога може и да не ги намерите и може да намерите нещо подобно и евентуално да работите със самата икона или да се наложи да ги нарисувате. Аз мисля, че тези съм ги нарисувала, тъй като не отидох да потърся за нов екстеншън. И съм си ги подготвила ето тук. Вече готови. Мисля, че някои са рисувани, някои не са. Може да видите разликата, например, в тези двете, защото не намерих никаква такава подобна икона, но дори да не намерите същите икони, в този екстеншън със сигурност ги има в някой друг. Просто, може би, аз съм малко мързелива. Направо ще си ги копирам директно от тук, като съм натиснала Option, което правя дубликация на Windows е Alt. Да.
След това го поставяте върху оригинала, което не ми се получи. Така. И това е защото копирах фрейма. Да. И с иконите трябва да внимавате, защото понякога е самия фрейм, а не самата ефрейма, не самата икона. И след това или може би е просто да, от долу. Добре. Само секундичка ми дайте. Защото не направих това, което трябва. Опитвам се да разбера точно какво се случи с това. Има филинг. Окей. Мисля, че просто съм направила. Не съм ги групирала. И не излизаше абсолютно всичко. Със сигурност. Добре. Така. Ще си отворя отделен таб с иконите, за да погледна. Може би не съм направила нещо при копирането както трябва. Понякога има и такива проблеми. Отивам на Every Icon и ще намерим сърчице. Понякога може да напишете и самата апликация, името на апликацията и да намерите точните икони, за да не се налага да ги да ги променяте. Мисля, че имаше сърчице тук. Само да погледна дали не е от софта ни. Имаме сърчице тук. Двоен клик и директно го кътнах. След това го поставяме. Явно при копирането нещо не съм направила като хората. И вече го разтягате със същите дименции. При Figma самите икони и текстове, ако хванете някои от корнерите, няма да ви се промени формата и да се сплесква, ами ще остане същата, докато при не обратното, съжалявам. В Figma ще трябва да натиснете Shift, а в Adobe трябва да е автоматично, така че ако искате да промените деменцията на самата икона или на нещо друго, трябва да натиснете там Shift. След това просто го местя, като можеше да натисна Shift
И вече по същия начин рисувате си триъгълник, и за да намерите точната локация на иконата. В този случай трябва да зумнем 15. И окей. Тук ли беше? Да. Така. И за абсолютно всяка един бутон и за всяка една думичка, която виждате. За съжаление, времето ни напредва. Ще ви покажа само как да направите и този бутон. Вече взимате rectangle, рисувате го. Може да използвате тук space through, да намалите примерно на 50, за да може да виждате вече по-хубаво. Може да изберете някакъв цвят, примерно червено, за да има контраст и за да сте, да сте сигурни, че са с точните размери. Например, аз тук трябва малко да го оголемя. И когато ви се... извинявам се. Когато ви се получи това, само да видя от кое, вече може да влезнете, например, тук и да напишете цял 5%, за да е малко по-точно. Вече за да промените формата на ъглите да е по-овална, взимате едно от тези кръгчета, което е за... отговаря за това. Когато натиснете един път, абсолютно всички кръгчета и всички ъгли ще се променят по един и същи начин. И така е, супер. И след това може да си върнете опазити. Пак задържаме Shift, за да го сложиме на мястото. И вече когато е от този край, за да установите къде се намира точно, тъй като е от гърба, така да кажем, края на апа. Така, пак трябва да напишем цяло и 5. Понякога може и да... цяло 4, добре. Само където не го направих тук като хората. Да, така. Както виждате, това е 16. Тук може да го видите, 16. И вече това може да си го сложите до края и да напишете минус 16. Защото е от крайната страна, не от началната. Така, ще отворя и Adobe HD, за да ви покажа някои неща и там. И да ви кажа малко повече за разликите. Но както виждате, и двете програми имат доста сходни неща. Както виждате, тулбара е тук. Вече имате леери, може и assets да си добавите тук, които да ви помагат. Ако работите големи проекти, със сигурност ще имате много pages. Хубаво е да направите да си направите такъв мапинг и просто да замените самите фигури. Аз си направих малко читли, защото бях почти сигурна, че времето ми няма да ми стигне, за да направя цялото нещо. И дори не се стресирайте, ако ви отнема супер много време, защото, както виждате, вече 20 минути ви показах как да сложите три неща. В Figma хубавото е, че тези, които са на iPhone иконите, както виждате тук, времето и вече ето тази линейка, защото това е от Instagram, има също екстеншъни. Аз вече съм го активирала този екстеншън, но ако влезнете в Explore Community,
iOS Kit, ще ви излязат различните екстеншни. Аз съм изтеглила ето този. Ще се върна в моята страница. Двоен клик и... Така. Всичко е разделено и това също и представлява дизайн система. Така че тук имате абсолютно всичко. И вече трябва да намерите търсенето от вас икони. Мисля, че е по-напред, по-назад. Да. Ето ги тук, часовете. Има и... Не, не е това. Така. Share sheet buttons. Да. Сега всичко ми отнема много време да го намеря, разбира се. Но искам да ви кажа. Например, това, което е отдолу тази чертичка, вече я има тук, която е The Home Indicator. И цъкате два пъти, за да може, нали, с Ctrl-C да си я копирате и вече да я поставите. Аз си ги поставих тук вече готови. И по този начин ви се намалява доста от времето за работа, тъй като не е нужно да ги рисувате тези неща, защото те идват със самия телефон. Има същото и за Android. Така, ще го затворя това и ще отворя HD, защото времето напредна. Надявам се всичко да работи добре, защото предния път имахме доста забавене заради компютъра. Така, това е HD. Така съм го отворил евентуално, за да ви покажа и разликите. Виждате, че toolbar-а ви е вертикално, докато във Figma е хоризонтално. Не е нещо по-различно. Има абсолютно всичките същите assets. Като вече тук има малко по-голям избор от frames. Като натиснете тук, това е индикатора за frames. Мисля, че ако преминете през самото, да, или artboards. И вече имате различните неща, които да избирате. Вече тук намерих много повече iPhone frames, различни от тях. Като моята 11, така че направо директно си направих един фрейм готов. Също може и да го нарисувате, ако знаете точните параметри, като пак може да го направите по този начин върху самата, върху самият artboard, върху самият скриншот, съжалявам. Да. И това е. Аз обичам да си ги слагам едно до друго, за да мога да виждам какво се случва. И по абсолютно същия начин работите. Може да копирам. Напиша user. Тук, когато закупите пакета за Adobe, имате и различни фонтове, които може да си активирате, което е доста голям плюс. Но разбира се, целият пакет струва доста пари, а може да използвате Figma безплатно. Вече ако решите да заплатите Figma е за... Ако работите с повече хора, за да ги включите във вашия проект и за да работите едновременно, и с Adobe също това е възможно. Но разбира се, трябва да го заплатите и е малко повече от Figma, но пък получавате и другите програми. Само ще сменя цвета с
някакъв друг, за да видите. Тук успях да намеря същия фонд, който Instagram използва. Така че... това е плюсът. Че... мисля, че трябва да е... опа, 12,5. Така. И по абсолютно същия начин задържате Shift и го премествате, както търсите средата. И за абсолютно всеки един елемент по този начин го поставяте. И абсолютно всичко едно и също. Например, това, което ви показах с бутона тук. Няма да се старая да съм перфектна в момента, но ако натиснете един път, абсолютно всички краища се променят по един и същи начин. Ако натиснете... само секунда... опа. Ако натиснете Options, само едното се променя. Да. Ако не трябва да са ви абсолютно еднакви фигурите. Взимаме си стрелката и по същия начин го преместваме. Като тук, както видяхте, е доста голям плюс за Adobe, тъй като имате... ви излизат и тези разграфения. Което е доста голям плюс, но пък, ако влезнете в Extensions и в Plugins, не може да намерите тези екстеншени, които ви показах, които отговарят за iOS-а. Няма го такъв кит. Търся го доста време. И ако си отбележа, че ми трябва за XD. Няма го, отворих абсолютно всички също и самите икони не са същите, затова може би много компании предпочитат да работят с Figma и е, мисля, че доста по-ефтина. Но хубавото е, че не трябва да заплащате никаква цена, за да можете и да работите. Така че ако решите след този семинар да си направите някаква проба, ви препоръчвам просто да изкарате скриншот от Instagram или някакъв друг апликация, може да направите нещо друго, нещо по-сложно, може да започнете с този мапинг, който до някаква степен ще улесни вие да локализирате всичките елементи, колко са на брой, защото като виждате на апликация и си казвате, не е толкова сложно, но като започнете да за всеки един елемент, например и за тези точици, как да ги направите и за всичко, отнема доста време. Да. Не успях да направя цяла една страница, за да ви покажа, но например, ако имате този вариант, съвсем спокойно можете да замените явно. Ще го пробвам пак. По незнайно каква причина не се излагам. Но да замените абсолютно всеки един елемент. И не мога да разбера само защо не го поставя. Мисля, че е от това, защото съм направила самите леери на различно. И хубавото е абсолютно винаги да си наименовате, защото виждате. Всичко пише Rectangle 15, Rectangle, да, разбира се, като го натиснете, ще видите точно кое е, но е по-хубаво да си напишете, например, това какво е като Options,
и се води в Инстаграм. Само да погледна. Може би е нещо като settings, picture, например, и да си ги наименовате, защото ще ви е много полезно след това да ги локализирате. Ами това са най-бейсик нещата. Ще погледна дали имате въпроси и евентуално, ако искате, предпочитам да оставя малко повече време, защото и предния път имахме доста въпроси. И евентуално, ако имате нещо, пак мога да ви го покажа. Не знам колко изчерпателна съм била, но е доста basic това, което ви показах, за да започнете да работите върху апликацията. Имате различни тулове, които е възможно да работите. И с Pen Tool може да рисувате самите икони, което мисля, че направих с ето тази, но отнема много повече време, но евентуално, ако искате просто за да се научите, е добър добро упражнение. Така. Сега ще погледна дали имате въпроси. Това ли са първите? Здравейте! Радвам се, че също има и хора от предния път. Страхотно. Ами, не бих казала и, че много и прототипиране. По-скоро това, което показах е wireframing. Не мисля, че мога да ви покажа много повече, тъй като не се... Един час не е достатъчно. Аз имам въпрос относно работата ви в Дания. Защо избрахте именно нея за реализация? Доста сложно. Премесих се в Дания, тъй като реших, че ще уча в университет тук, който е UCN в град Холбург. И идеята ми беше просто, исках малко да се махна от България и след това, след завършването си, останах тук. Намирането на работа е трудно, като ако не сте толкова добър датския, със сигурност трябва да търсите работа в големите градове, които са столицата, или е Орхус, който е следващия по големина град, за да търсите работа, които ще ви трябва английски. Бих казала, че има доста различни компании, които имат франчайз в Копенхаген. Също ресърчвам и пазара в България. Като заплащане, мисля, че за UX дизайн е доста добре и в двете. UX, UI дизайн и product дизайн е доста добре и в двете. Като за самата държава, условията, според мен, до някаква степен стандарт на живот е просто по-висок. И затова ми харесва. И съм останала тук. Надявам се, че това беше изчерпателен отговор. Доволни ли сте от нивото на образование в Дания и бихте ли се върнали? Ами, честно казано, когато отидете в друга страна е малко трудно, тъй като имам доста... Семейството ми е в България, имам доста приятели в България, така че обмислям също и варианта да се върна, тъй като... Или поне за някакъв период да е комбинирано, тъй като... много от позициите тук и специално след COVID имат възможност за ремоут да работите ремоут. И аз почти не се виждам с никой от компанията, освен когато вече кандидатствах и просто трябваше да се явя на интервю и на тест. Тест свързан с работата с... всъщност беше на Figma тестът ми, така че ви препоръчвам
да освоите Figma Personal, а да не се фърляте да плащате за Adobe. Така че обмислям също и варианта да комбинирам да живея и в двете страни, тъй като е малко трудно да си в чужбина без семейството си понякога. Използвате ли готови библиотеки за дизайните си? Откъде черпите ресурси, за да завършите един проект? Ами, в момента работя най-вече върху апликации. В момента завършихме една апликация преди 2 месеца и доста от нещата, които, например, това, което ви показах за iOS и тези готови икони, са са вече направени от някой друг. И вече собственика на компанията, защото работихме с private customer, беше негова obligation да закупи тези икони. Така че това, което започвам винаги, е скетчинг. Хубаво е да започнете да интервюирате клиента си, за да знаете точно какво иска той, за какво ще бъде апликацията, уебсайтът, или ако решите с график дизайн да се занимавате, с какво искат. Евентуално може да ми предложите и повече неща, ако знаете, че за дадената сфера, в която те ще се занимават, или това, което им трябва. Например, ако е лого, може да им изготвите изцяло visual identity на цялата компания. Например, за самият собственик на компанията искаше само апликация, но след това, след вие си правите research и след това установявате, примерно, ако е нещо друго допълнително, така че направихме и апликация, и уебсайт, тъй като не всички хора биха си закупили апликация, биха по-скоро си използвали уебсайта за поръчката. Така че за ресурси гледам в Pinterest, в момента използвайте много AI-а, които са, примерно, ChatGPT, може да напишете оттам за някакви visuals да ви подпомогнат, може да разгледате други дизайнери, за да видите какво те правят. И да се, ако нещо ви инспирира, може да го рекриейнете. Например, ако е апликация, искате да последвате някакъв дизайнер, пишете си в YouTube UX дизайнер, примерно прави някаква апликация, може да си вземете скриншот, дори да е с някакво low quality, и да започнете да работите. И винаги, когато започвате, ще е доста boring, защото тези неща са доста за доста скучни, и ако е за по-голям проект, за този проект, който аз работих, имахме дизайнер, който приготви дизайн система, който е, показах ви го тук с всичките тези, примерно, когато екрана е тъмен, ако има някакви други емотикони, той направи абсолютно всичко, така че беше горе-долу копи-пейст и вече избиране на някакви по-подробни, по-специфични, примерно подредбата на самите бутони и всичко. Но винаги се започва с скетчинг просто на пейпер. И също може да го направите и в апликации, примерно в Figma да си направите някакъв скетчинг, но ви препоръчвам да е просто на лист, за да започнете от някъде. Така. Честно ви кажа, това е много. Можем ли да вмъкнем файла от Figma в HD? Вау! Не мисля, че може, защото вие не може да изтеглите самия файл. Но това е много добър въпрос, благодаря. Защото искам някое, което е малко по-сложно. Примерно, ако го копираме и да отида в... не става абсолютно нищо. Така че не може да се копира. Вече се съмнявам да може и да... Защото тук имате...
няма как да копирате файла. Вие не може дори да го изтеглите, той просто седи в уебсайтът на Figma. Така че не може. Благодаря за този въпрос. Дори не ми е хрумвал. Може ли да ми предоставите параметрите за безплатни библиотеки, които ползвате? Примери. Вау, не мога и да чета. Благодаря. Ами, аз използвам Pinterest най-вече. Като влезете в Pinterest и просто си напишете примерно апликация или някакъв, дори да е прототайпинг, но прототайпинг е много сложно да започнете с него. Само ще си изключа HD, защото усещам, че компютърът ми доста загрява. Като влезете в Pinterest, наистина има много неща там, които може да използвате. Просто зависи от случая, например, за този проект, който работихме, беше за като dinner table, dinner booking. И аз започнах от Pinterest, започнах да пиша dinner booking апликации. Може да видите и примерно най-големите им конкуренти и да напишете dinner booking applications, например. Така. И ще ви излезнат различни, например това са задания и вече да ги да ги разгледате, но най-голямата е наистина dinner booking. И вече да се инспирирате от уебсайта, и вече като е за апликация, е хубаво да погледнете, ако те имат апликация и от там. Но да проучите конкурентите е най-хубаво, защото може да видите някакви грешки, особено ако работите със самия уебсайт или апликация. И да направите нещо ново, да видите, примерно, ето видяхте на Dinner Booking, са малко мръчкави, цветовете сини. Ние решихме да избереме други цветове, да е много по-пъстро. И даже мога да ви покажа и самите и върху този проект работих. Но това не става сам. Такъв голям проект вече тук е има обяснение за самата апликация, за самият уебсайт и как работи. И целта му е да бизнесите да се рекламират, примерно вие да ги поставите в тази апликация, те да я използват и вече хората да си запазят маса, да си поръчат нещо или каквото и да било. Така че Pinterest, Google Research и вече от Google Research, като установите кои са им конкурентите, започнете от там. Можем да въкнем, това го прочетох. Така, имате ли AI в работата си, които ви препоръчате? Не мисля, че имам AI, по-скоро го използвам като нещо, ако имам идея, но не знам как да я разработя, например за логото за тази компания, просто бях написала logo for dinner booking companies и апликации, излизат различни неща и оттам вече със сигурност не съм направила същото, даже беше доста по-различно, но е хубаво да започнете от някъде да ресърчвате. В момента започвам да работя с AI в Photoshop, но при в момента с абсолютно всичко, ако разработите с AI, трябва да се заплати. Не може просто така да го използвате, да го качите примерно в апликацията си и да трябва да имате позволение или ако евентуално контента е фри. Сега излезна на Photoshop, най-вече AI, и е доста полезно и най-вече може да го ползвате, ако искате да предоставите нещо на някакъв клиент. Не мога да ви кажа много повече информация, тъй като наскоро започнах да работя с него, тъй като нямах и компютърът ми беше в repairing и
не съм работила ни с фотошопа толкова, колкото примерно с ChatGPT, което е най-вече за инспирация, ако наистина нямам никакви идеи. И при него е хубаво, просто трябва да опишете проблема. Не знам дали сте влизали, но, например, ако ви трябва лого, трябва ми лого за Dinner Booking апликация, която ще се казва еди си как, и вече започва да AI-а да генерира различни идеи и може оттам да продължите и да стигнете до нещо, което повече ви харесва, или имате вече идея от това, което ви е показано в апликацията, в чата. Добре. Всъщност има и Desktop App. Никога не съм го ползвала. Така. Сега да го погледна това. Не знам дали аз съм сляпа или... Добре, това със сигурност ще го проуча, защото наистина не съм запозната с този... Да. Осъзнах, че не отидох в правилната посока. Но честно казано, наистина не съм го направила до сега, за да ви кажа. Не искам да се окаже, че не искам да казвам нещо, което... Да, но не може да го експортвате като проект, а просто като PNG, без да променяте нищо отгоре. Какви са другите SVG? Със сигурност си... Опа. That was not the right one. Окей, това дори не може да се експортне. Ами, може евентуално, ако сте направили нещо и да го използвате като инспирация, но доколкото видях, може да се експортват само няколко файла. И също дори да експортнете PDF, не може да променяте самите, примерно както е тук, да влезнете и да вземете този rectangle и да го промените. Но да. Много благодаря за този въпрос. Сигурно ще го ресърчна малко повече, но на този етап нямам никаква представа. Добре, имаме още около 5 минутки. Ако имате още въпроси. Ако не, ще приключим. Не искам да ви отнемам и много от времето, тъй като е супер голяма материята, но наистина ви съветвам да просто да рекриейтнете някаква апликация или със скриншот, както е тук. Може да направите и малко по-сложно, както знаете, самия скрол, ако искате да го рекриейтнете. Да. Може да го направите като просто драгнете това и вече да направите различни снимки. Може да направите няколко скриншота и просто да ги подредите едно по друго, за да направите и такъв вариант с скрол. И
Да. Добре. Ами, нямате повече въпроси. Ще имате информация, евентуално, ако се за курса, който ще направя. Първо трябва да се преминат през няколко етапа. И се надявам, че ви е харесало или поне малко сте се инспирирали, или ако сте имали някакви въпроси за какво точно представлява wireframing, съм ви отговорила. Предният път говорихме също и за изчистихме малко какво се занимават различните jobs position, които са UX, UI и product design. Така че ако решите да се занимавате с някои от тези, в бъдещия курс ще говоря доста за тях и информацията е доста обемиста. Така че благодаря ви за днес. Надявам се ви е харесала и не съм ви загубила времето. И благодаря също за въпроса. Този въпрос със сигурност ще го ресърчна още повече. И така. Благодаря ви. Лека вечер. И надявам се да